Здрасти, аз съм Ети. Включвам се с едно бързо, супер кратко субективно видеоревю на книгата Мръсни условия, която е втора част от поредица за милионерите от Дримленд, нямам представа как се казва, на Лорел Ашър. Това е втората книга, която четам. Първата беше Мръсна сделка. Тази. Може да бъркам. И на Мръсна сделка аз дадах 2 звезди, защото не ми хареса. Беше клише до клише до клишето. Единствената разлика, за да имат 2 звезди, т.е. бонус звездата, беше защото вътре в историята бяха включени хора с синдром на Даун, което е интересен момент, нещо по-различно, нещо по-интригуващо, но до там. Сега, Мръсни условия. Втората ми книга на Лорел Ашър не е за 2 звезди, според мен. Ами, спокойно, аз мога да й дам 4 и нагоре. Изненада. Подходих към книгата без почти никакви, ако не и лоши очаквания за нея. Книгата ми беше препоръчана от Ели и доверих се. Седнах, почетах я за 2 вечери. Супер лесно се чете, бързо, интересна върви, действието не се мота, не се губи време в излишни лукуми. Много стегнато се движиха нещата, но това, което най-много ме впечатли, бяха героите. Очаквах героите да бъдат копия на главните герои от първата книга, с различни коси, очи и евентуално някакви професии. Слава Богу, бях в голяма грешка. Тук нещата са много по-различни. Тук имаме абсолютно пълнокръвни герои. Не са клишета. Лорел Ашър успяла да им вдъхне живот, да ги направи истински, живи и много, много, много приятни всъщност. Аз лично много бих се радвала да имам приятел като Айрис в живота си, супер устата, хъплива, доста иронична, саркастична. Хареса ми много нейното чувство за хумор, поведението и умът и това, че не е просто някаква кукла с добро сърце. Не става дума, че наистина е умна, старай се, постига успехите си с труд и с усилия, не само защото е приятна и мила и красива. Нали? Тук има мъжкият персонаж от своя страна, също има много хубаво тънко чувство за хумор, което не винаги може да се усети. Той влиза малко в клишетата в този жанр, именно, че е красив, естествено, супер надарен, естествено, супер богат, естествено, ранен, нали, има някаква драма в живота му, естествено, груб, циничен, но още в самото начало, като че ли това нещо беше пропукано, имаше пукнатини, нещо го издаваше, че това е просто фасада, която даже не му отива особено. Историята беше добре, мотивацията на героите ми беше пределно ясна, действаха адекватно и за възрастта си, и за позициите си, и за връзката си, и за ситуацията. Бяха много прилични герои, които аз обожавам. Както казах, действието беше добре, диалозите бяха страхотни. Това беше най-хубавата част от книгата. Диалозите, тази пиперливост в тях, умението на Айрис да го захапе, да обърне нещата, да го балансира по някакъв начин. Това ми хареса много. Секс сцени имаше, не са много, но не са супер кринч, не са някакви такива неприятни. Не съм фен на този тип стинки, затова не съм много голям критерий. Но на мен ми харесаха. Не бяха много, не бяха основната история, така че на мен определено ми допаднаха. Имаше нещо в края, което не ми допадна. Тази прекалена захаросаност. Не съм фен. Не.
не е за мен, но от друга страна разбирам, че винаги е хубаво да има хепи енд в този жанр. Така. Но аз не съм фен. Да. Бих дала 4,5 звезди на тази книга. Основно заради финала. Финала не ми хареса. Защото наистина се насладих на историята. Беше хубава, беше приятна. Хареса ми. Така че благодаря на Ели за препоръката. Оценявам я. И това е.